Здравейте, казвам се Борис Богданов и съм част от екипа на Home2You. Вече над 11 години. При нас е Илия Илиев, който се занимава с недвижими имоти не по-малко от мен. Преди около 10 години се запознахме с него. От известно време имам удоволствието да разработим пак заедно. Представи се, ако обичаш, пред нашите зрители. Здравейте, казвам се Илия Илиев, на 30 години съм, родом съм от град Търговище, завършил съм икономическо образование в Икономическия университет във Варна, специалност недвижима собственост. В сферата на недвижимите имоти съм от 2016 година, като започнах в компания Home2You и с известно прекъсване, но все пак отново съм тук, отново работим заедно и за мен мога да кажа, че е удоволствие. Как реши да се занимаваш с недвижими имоти изобщо? На първо място винаги съм искал, даже от странно ранна възраст, може би от 7-8 годишен, да се занимавам с бизнес, да нося костюм, да работя с хора, да работя с пари. Това, което ме накара да се занимавам с недвижими имоти е след като взех решение, че искам да се занимавам с бизнес. Трябваше да си създам за себе си концепция какъв точно и избрах това да са продажбите. Бях на бригада в Щатите 2016 година. Това беше последната година преди да завърша икономическо образование, както казах, недвижима собственост. И бях взел решение да съчетая именно вече създаденото си влечение към продажбите от многото изчетена приложна литература с някаква платформа. И се замислих така или иначе уча недвижими имоти, уча недвижима собственост, просто да събера двете неща. По ирония на съдбата тогава реших, макар и в щатите на бригада, да се поразровя и попаднах на едно видео, в което един господин апелираше да станем част от екипа му, но говореше на английски така по балкански начин и си казах, този човек със сигурност е българин и видях отдолу, че не просто, че е българин, той е управител на компания за недвижими имоти, която обаче явно има офис в Щатите и това грабна супер сериозно мой интерес и реших да се свържа с него. Оказа се, че това е управителя на Home2You, Мартин Сребров, с който така задочно се запознах в Facebook и точно тогава той беше в Щатите. Аз като човек, който не иска да има никакви ограничения, винаги да е на най-високо ниво в това, което прави, исках да започна да съм брокер директно в Щатите, но тогава самия срок, който ми оставаше, защото ми изтичаше визата, не позволите това да се случи. И това, което той ми посъветва е да стана част от екипа на Home2You във Варна, защото тогава бях студент в Варна и така да започнем да действаме. Изпълни своята задача и не след дълго ти стана съдружник в друга компания за недвижими имоти. Да. Спомням си тогава даже, ние се разделихме така и след което стана съдружник в компания за недвижими имоти и вече така няколко години ти развиваше кариерата си като брокер и като съдружник в тази компания. Това са две съвършено различни функции. Не е ли трудно? И всъщност кога разбра, че имаш нужда да се уволниш? Значи на първо място тази стъпка, която беше по нашето разделяне, поемането по друг път, тогава това, което ме доведе до това решение, беше, че изключително важно нещо е човек да разбира от продажби. Аз имах своя, така да кажа, ментор в тази насока, но това до някаква степен може само да захранва с приходи един бизнес и то до известно време. Естествено трябва да имаш структура, естествено трябва да има градация, трябва да има план за развитие, нещо, което е изключително адаптирано в Home2You. И от тази гледна точка аз тогава взех решението да наблегна по-скоро на търговските си умения. Това се отплати. Но както ти каза, дълго време си на една позиция не просто брокер, ти си менеджер, управител и така нататък и повечето хора биха си казали ето това е топ нивото.
Въпросът обаче е, нали, първо как се чувстваш, каква е лично вътрешната ти цел, дали успяваш да я постигнеш, дали се чувстваш на място. И това, което така ме накара да предприема настоящата стъпка, именно да стана отново част от екипа на Home2You, след като вече съм бил веднъж менеджер, управител, ако искаш, е, че просто усещах, че с хората, с които работя, пълното ми уважение към тях, но просто имаме различна концепция за това как да се развиваме. Аз никога не съм искал да имам ограничения, винаги съм искал да бъда номер едно в това, което се занимавам, да съм на пазара, който е номер едно, да постигам велики неща, да оставя следа в историята, така ако мога да се изразя, или поне историята на бизнеса. Виждах, че хората, с които работя, предимно също искаха някакво развитие, но до голяма степен държаха на своя комфорт. Това не е нещо, което ме притеснява, нали, загубя зоната си на комфорт с цел растеж. И когато видях, че бизнес климата в момента, в който съм се сам поставил, не ми позволява това израстване, както ти каза, как реши да се уволниш, реших, след като погледнах в очите истината, признах своите грешки, това, което не съм успял да постигна, именно да изградя проспериращ бизнес, и реших, че най-важното е да намеря хора, които вибрират на същите честоти, за да можем да постигнем заедно нещо велико. До голяма степен отговори на следващият ми въпрос, а именно защо Home2You? Можеш ли да добавиш нещо, да беше доста изчерпателен в предния въпрос, и защо Home2You е, просто ако имаш какво да добавиш, ще ми бъде полезно. И най-вече на аудиторията. Със сигурност отговора се крие в личния пример. Мога да кажа, че наистина съм се възхищавал на хората, които са движили тази идея, наречена Home2You, напред. По принцип, можем да кажем, че това е валидно за всеки един от екипа. Но по различни степени. Знаеш, че някой се занимава, да кажем, с маркетинг, някой се занимава с партньорски взаимоотношения с големи строителни фирми, но като цяло основната концепция е водена от едно силно ядро, което не вярва в ограниченията, нещо, което така изключително, ако мога да кажа, импонира с моята същност. Най-важното обаче е, че личният пример за хора, които са стартирали буквално от нулата и в момента са доста успешни в сферата на недвижимите имоти, даже мога съвсем спокойно да кажа най-успешните в България, е това, което така ме накара да предприема тази стъпка. Тоест самата среда създава победители. Като говориш за постигане на цели, какво искаш да постигнеш в Home2You, което не си успял да постигнеш на друго място, като менеджер, като съдружник? Това, което мога да кажа, че наистина с един доста успешен човек си бях говорил наскоро и той ми каза, че е запознат с това как действат ангелските инвеститори в Силициевата долина. Те финансират идеи, но там основната причина някой да получи финансиране не е идеята да е уникална, а екипа, хората, които могат да изнесат тая идея до реализация. Това е най-важното нещо. След като видях, че това, което аз искам да постигна, мога да го срещна в този екип на Home2You, хората, които движат цялата тази концепция, тогава наскоро в тази връзка, между другото, попаднах на едно понятие в една книга, пак за предприемачество, интрапреньор. Защото предприемач означава някой, който създава структура. Интрапреньорът, той е вече в изградена структура, но прави някаква иновация, става шеф на отдел, който е създал в рамките на този бранд, примерно, и го развива. И в тази връзка, това, което ти ми зададе като въпрос, нали, каква е моята цел, като човек, който не вярва в ограниченията, аз смятам, че Home2You няма абсолютно никакъв проблем да стане международен фактор на пазара на недвижими имоти и в някакъв момент да изградим международен отдел, който да оглавя примерно. Това в какъв срок си го представяш? Това не зависи само от мен. В моят вътрешен свят, в моето вътрешно възприятие, това е напълно постижимо в рамките на следващите няколко години и бих се радвал да съм част от такова начинание. Би ли
препоръчал някой твой близък да стартира кариерата си в Home to You? Бих подходил търговски тук, както подхождам с клиентите, и бих се обърнал само към онази част от хората в моето обкръжение или примерно тези, които ме познават под някаква форма, знаят с какво се занимавам и обмислят вариант да стартират тяхната кариера. Бих се обърнал само към тези, които са готови да направят необходимото, да платят цената, за да постигнат нещо велико. Тоест да оставят на заден план това, което ще получат като удовлетворение. Било то емоционално, финансово за следващите краткосрочни периоди от, да кажем, половин година, една година, 2 години, за сметка на това, което ще могат да постигнат дългосрочен план. Ако тези хора искат да градят нещо, което да е стабилно, да остави следа, нещо велико, искат да са заобградени от хора, които са победители, като същност, защото само когато имаме единомислие с една група от хора, тогава може да постигнем велики неща. Само към хората, които търсят нещо подобно, бих им казал, че Home to You е най-правилното място. Благодаря на Илия Илиев. За мен беше удоволствие. За мен е удоволствие да работим заедно и можем да кажем чао на зрителите ни и до нови срещи. Благодаря ми много.